да проверим какво ви очаква до една седмица. Така, какво може да очаквате до една седмица? Добре. Интересно. О, така. Някой, който се е отдръпнал от вас и заради това негово отдръпване, вие сте решили този път, вместо да се затваряте в себе си, да се издигате нагоре. Но се чудите между двама човека. И не само гледате и напред към още, може би, или към някаква нова възможност. Но това единствено и само ви наранява. Или поне ако не ви наранява сега, ще ви нарани след това. Тук имате да правите два избора. Или да направите решение от двата избора и да тръгнете да пишете, или да стоите в една такава нерешителна енергия. Но ако изберете правилното, реално ви очакват много хубави, всичко да ви върви по вода. Теглим още една карта. Да, вие имате мъдростта да изберете най-правилното за вас.